Da. Da, e problem. Și e problem, și e problem, eu. Spune iară să bie. Da. Не аж таргет, а в таргет. Не, пф, то си мисля стои. Фер, фер, фер. Какъв гер има, мам. Имуния брат на фера ми. Добре, ай, фу фер на приста. Ай, да го изнасям. Той, той е пен са прешен и три, само се хилвам. Бах ти, дим, че ти налива то смут. Аз тук ще се скрия малко ти. То за втори път си мисля той. Добре, дай, дай му хекса. Ей се скунда, тото с няма тринкет, то и няма. Ай избърсти го. Ай дай бърст. Добре, фиер. Last stand, всичко си пусна. Ари бе брат, стига бе, не можа го фиер. Мамка му е. Фиер вече. Ай трябва умре. Ромео мъз дай. Аз ти кажа, че съм умре. Да. Герна ти нужна. Талант ти всяка. То с как са хилва кът на срано копеле. И па копелето му и ба.